Амордио. Бъркай по-дълбоко да видим. Може да някой от оркестърчето, знаеш ли? Корупция има, какво да правиш? Номер какво няма? 52. 52 печели бутилката Амордио. 52. Ето една млада госпожица. Аплодисменти за младата госпожица. Да почерпиш ще бъдеш веселоисти. Продължаваме нататък. Охо! Биричка! Едно стече биричка. Аре бе, Памче, на сдати няма ли нещо бе? 53 печели стек бира. Айде, Нура, ти си Нура, заповядай да си жити в ред. Всичко най-добро. Сега какво? Номер 44 печели и аз не можах да разбера какво. Гудшайн от ресторанта печели. Ресторанта печели Гудшайн. Номер 44. Ето го господина. Честито. Бъркай. Номер 29, какво печели? Пак същото. Номер 29. Ресторант Капучино. Памела, разбъркай ги малко, разбъркай ги да слагаме. Да, бъркай, точно така. Да не си помисля, че има нещо измама. Ние си заедно, не са пресени. Номер 95 печели Шардоне на около вино, специално номер 95. 95 къде е? 95, 1, 2, 3. Продължаваме с друг номер. Там е друг номер. Оркестърчето, не се услужайте, къде си номер 4. Да не объркаме нещо. Добре. Номер 9 печели вино, ще да кажа плазма или нещо. Номер 9, тук ли е? Айде, номер 9 заповяда на сцената да се получи наградата. Честито!